Господин Москов, повече от успешен матч, по мое мнение, за Несебър. Вашия коментар? Да, представяме страхотно, стяхме добре, не видях притеснения в момчетата. За мен, въпреки че накрая ни вкараха и трети гол, момчетата представяха много добре, много съм доволен. И най-вече от това, че доста млади футболисти, които по-малко получаваха шанс, влязаха в игра и показаха, че и те имат място в отбора. Сезонът е дълъг, са борят, ще направим рокари. Видяхме, че днес имаме добър състав, който може да разчитаме на всеки един футболист в нашия отбор. Очакваш се отгоре да излиза с втория състав, а общо взето се получи така с Несебър, въпреки това сериозен отпор на шампиона. Докъде може да стигне с тази игра и с титулярния състав Несебър в първенството? Явно съм наблюдали сериозно, защото класирането аз продължавам да твърда, че ние е място в нашия отбор на това място, което се намира в момента. Явно съм наблюдавали, гледали се, знаят, че създаваме прекалено много положение. Аз мисля, че отбора ни играе страхотно, просто късмета ни липсва. Два мача загубихме 90-та минута, други мачове създадахме куп положение и не можахме да победим. Отбора играе добре, аз нямам притеснения. Разузнали се на добре и подходиха доста сериозно към нас, което ме радва.